Добър вечер! Аз съм Кристиана Ранкелова, а вие гледате Code Fashion TV. Тази вечер ще ви представим благотворителния бал на юристите. Вечер. Тук до мен е Трендафил Данаилов, който срещаме на благотворителния бал на юристите. Той е юрист с дългогодишен опит. Радваме се да ви видим. Изглеждате в много добро здраве. Ами, изглеждам и се радвам, че го имам. Малко обаче краката закъсахме това и затова се движа с тази количка. Но живот и здраве, важно, че сивото вещество е на място. Абсолютно, личи си. Вие имате дългогодишен опит в сферата на правото. Знаем, че сте бил върховен съдия адвокат. Ами, като съдя бях 40 години, като минах при всички етапи на съдебната йерархия. Не съм бил съдия само в административния апелативен съд, защото по мое време нямаше такива още съдилища, не бяха създадени. Точно 40 години бях в съда. Поздравления! Пожелавам ви хубава вечер и дългогодишно здраве още. Добър вечер! Тук до мен е адвокат Камелия Рускова. Здравейте! Здравейте! Искам да ви попитам, какво смятате? Имат ли българите правна култура? Може да се каже, че българите имат правна култура. Някак времето, през което живяхме в последните години и бързо променящата се законодателна уредба, с това ние сме прословути, накара хората да читат, да учат, да могат. В този смисъл има и един феномен, при който хората казват: о, аз съм половин парче адвокат. В този смисъл може да се каже, че имат правна култура, което, разбира се, води до допълнителни отговорности на нас като професионалисти, така че ние наистина трябва да бъдем на ниво, за да можем да се грижим за тях и да предоставяме нашите услуги. Смятате ли, че от пандемията насам се промени нещо в правото на България или? Разбира се, дотолкова, доколкото всички съдебни институции, всички изобщо съдебни органи промениха работата си заради режима, заради ограничителните мерки, в някаква степен да. И това, че хората не контактуват така често един с друг, може да се каже, но като цяло не бих казала, че има някакво отражение в работата на органите. А с какво бихте казали, че Рускова Партнърс има превес на другите номинирани? Комплексният подход. При нас един клиент е обгрижван не само заради проблема, с който е дошъл и за който е помолил да му окажем правна услуга. Ние винаги решаваме проблемите комплексно, свързано, така че не работим на парче. Имаме клиенти от много години, повече от 20 години, които продължават да са наши клиенти и то благодарение на нашия комплексен подход. Ами, поздравяваме ви за вашия комплексен подход и ви пожелаваме дългогодишен успех и много нови клиенти. Хубава вечер! Благодаря ви много. Благодаря. Казваме здравейте на Александър Рашев. Добър вечер. Здравейте, здравейте. Доколкото знаем, вие сте бил депутат от листата на Има такъв народ, втори в листата, нали така? Точно така. Бях и в 47-то народно събрание, но не успях да влезна в народното събрание този път. Каква е вашата номинация тази вечер? Бихте ни споделили? За мен е истинска чест да бъда номиниран за млад юрист на годината. Действително, такива събития следва да бъдат правени, следва да бъде да се събираме повече юристи, нашата гилдия, да си споделяме неща, да се виждаме. Съответно и за благотворителната цел, за която е създадено това събитие, също е чест за мен да присъствам и да бъда част от него. Благодаря, пожелаваме ви успех и приятно прекарване. Радваме се, че сме част от такава хубава кауза. Благодаря много. Благодаря ви. Всички, че сте тук и заедно ще отпразнуваме 9-я благотворителен бал на юристите.
както всяка година по традиция, ще раздадем и националните правосъдни награди. Няма как да не благодаря на Владо Дончев, който влезе току-що. Владо, ти с нашето сърце, душа и абсолютно всичко на благотворителния бал. Има още няколко хора, на които да благодаря. Това е журито тази вечер, професионалното жури, което е в състав професорите Атанас Семов и Огнян Герджиков. Владо, естествено, къде без него. И нашият съдия в Общия съд на Европейския съюз в Люксембург, Мариана Кънчева, която за съжаление не е с нас, но ни е подготвила една изненада. Тя бди над нас, нищо, че е на толкова километри. Благодаря и на продуцента на предаването, Темида, цената на истината, юридическото предаване, на което аз съм водеща, Зи Ребело, без чиято финансова помощ това събитие няма как да се състои. Защото, както вие знаете, събитието няма спонсори, но пък той ни помага, за да можем да го организираме. Благодарим от сърце за което. Благодаря на децата, че отново са тук с нас. И да, това е за тях. И че са толкова смели и толкова истински и толкова обичащи и толкова прегръщащи. И ви прегръщам от сърце. Благодаря на нашите художници, че абсолютно безвъзмездно дават картини всяка година. Някои от тях са тук с нас. Благодаря специално на Иван Яхнаджиев, който за собствена сметка дойде от Рим. Той е там с неговите деца и рисува. Той дойде от Рим специално за събитието и утре се връща отново към Рим. Благодарим от сърце за което. Нотариус Камеров вече е носил веднъж приза нотариус на годината. Аз искам да благодаря на всички свои клиенти, които повярваха в мен и ми се довериха. Да благодаря на всички, които ме приеха не само като свой адвокат, а и като свой приятел. И да благодаря за престижната награда. Уважаемо жури, уважаеми колеги, уважаеми организатори, за мен е изключителна чест, отговорност да получи тази награда. Много благодаря за гласуването доверие. Това е награда, която задължава и за бъдеще да продължавам да се старая да се справям по най-добрия начин в нашата отговорна професия. Благодаря ви, пожелавам ви приятна вечер и весели празници! Категорията медиатор на годината, за да връчи статуетката и грамотата каня на сцената, водещата на Code Health и журналист от Епицентър БГ, Магдалена Гигова. А нека да видим и номинациите. Заповядайте, госпожо Гигова. Носителя на Гран-при. Една изключителна личност. Любимец на всички съдии в България. И съдийки. Това е Трендафил Данаилов.
за връчената ми награда. Аз съм вече възрастен човек на 92 години. Юридически трудов стаж. 40 години в съда през всички степени, сервент и иерархия, с изключение на апелативните съдилища и административните, тъй като тия нямаше по мое време. И 25-6 години съм адвокат. Мина всички така. Любовта ми е юридическата професия. А как да ви кажа? С любов, с желание съм я работил. За мен е съдията трябва да е човек с висок морал, широка обща култура, да бъде честен и почтен, справедлив, добра професионална подготовка, да не се подава никакви внушения. Неговото верие трябва да бъде само закона. Само закона и за нищо повече. Това е едното. Минали са десетки дела през сърцете ми. Много кадри имам възпитани. Имам много съдии. Ето ги пред мен, които са във върховните съдилища. Благодаря на колежката, който е тук, който ми каза за асфизите, която ми забрави. Повтарям, съдията трябва да се да бъде подчинен и да прилага само закона. Но уважаеми колеги, съдии, минали, настоящи и бъдещи такива питата, да знаете едно. Здравейте на Мария Петрова, която току-що беше наградена за адвокат на годината. Поздравления! Сърдечно благодаря. Изключително съм щастлива, че едно толкова високо ценено и авторитетно жури е обърнало внимание на моята работа в сферата на медицинското право. Първо е видяло нужда да ме номинира и след това са преценили, че заслужавам тази награда, за което няма как да не им благодаря. Точно така. Ние ви поздравяваме, защото вие сте един млад адвокат и видимо вече имате голям принос в тази сфера. А медицинското право е една много важна част и смятам, че има и бъдеще. Трябва много да се развива, особено в България. Безспорно е така. Първо да ви благодаря за комплимента млад. Отдавам го просто на добрата светлина и външния вид тази вечер. Опита, който трупаме през годините и работата, която правим в сферата на медицинското право, няма как да не бъде отличена. Тук няма да бъда скромна и ще кажа, че съм единственият адвокат, който притежава медицинско образование, т.е. преди това съм лекар. И занимавайки се с медицинско право, това никак не е случайно, просто защото смятам, че както е световната практика, навсякъде по среда специалистите по медицинско право са и лекари, и юристи, смятам да прокараме тази добра практика и тук и да има повече специалисти в тази наистина важна, особено предвид пандемичните дни, сфера на правото. Адмирации, вие едновременно ли завършихте право и медицина или последователно? Първо следвах медицина, в четвърти курс взех решение да следвам и право, след това ги комбинирах, завърших и в момента работя това, което виждате, до степен да стана адвокат на България, на годината. Най-искрени пожелания за успех ви отправяме и поздравления отново. Тук до мен е Велислав Величков, който тази вечер получи наградата Млад юрист на годината. Поздравления, Велислав!
Благодаря ви. За мен е огромна чест, удоволствие и привилегия да съм поредния носител, деветия поред носител за наградата Млад юрист за годината. Като следовател, моята мечта винаги е било да помагам на хората и през годините съм участвал в много и различни благотворителни кампании, за което поздравявам и организаторите на това събитие. И благодаря още веднъж за получената награда. Значи това определено е вашето призвание. Вие не сте имали интерес към друго? Да, още от началото на моя професионален път съм искал да се занимавам с разследване и да помагам на хората. И към днешна дата като следовател в следствения отдел на градска прокуратура продължавам да постигам мечтите си и целите си. Благодаря за интервюто, пожелаваме ви успехи, все по-нагоре да вървите като професионални успехи. И аз ви благодаря. Тук до мен е Веселка Крачунова, добър вечер. На благотворителния бал на юристите сме. Поздравления за вашата номинация, адвокати зад граница. Какво всъщност вие правите извън граница, извън правото? Доколкото знам и мода. Аз всъщност правя извън границите право в момента, а мода правя като хобби от доста години, но в момента правото е на преден план. Имам първи международен офис в Атина. Да, вие бяхте поздравена за неговото откриване. Наскоро ли беше то? Всъщност беше планирано преди пандемията, но заради пандемията се забавиха. Вече функционира офисът в Атина от края на август. А официално откриване ще направим, може би, началото на следващата година, в зависимост от ситуацията, която ни налага пандемичната обстановка, за съжаление. Така е, в Гърция мерките може би са малко по-строги, но ви пожелавам да можете да откриете благополучно. Вие сте една екстравагантна личност. Как съчетавате строгата професия на адвокат с модата? Прощавайте. И имате ли последващи планове? Ревюта? Какво планувате? Строгата професия на адвокат се допълва от, как да кажа, фантазията на един дизайнер, защото наскоро в ваше предаване споменах, че всъщност натовареното ми ежедневие по отношение на правото балансирам с модата и всъщност аз съм една пресечена точка и това е нещо, което на мен много ми харесва. Имам много големи планове за модната ми марка. Мъничко ще почакат, защото сега търпи развитие правото и кариерата ми в правото. И има и други новини, които бих искала да кажа, ако ми позволите. Аз съм почетен член на Бизнес Лейди Клуб, който остава международен от другата година и всъщност предстои, аз вече съм поканена и приела, но предстои да стана президент на Бизнес Лейди Клуб Гърция. Така че това ще съчетава много неща. Ще съчетава професията ми като юрист, ще съчетава моето амплуа и хоби като мода, ще съчетава всичко, което аз съвместявам в себе си и мисля, че предстои една много интересна година. Чудесно! Пожелавам ви тази страхотна симбиоза да продължава да се развива и много страхотни години, не само една. Много ви благодаря! Дай Боже за всички да бъде такава годината! Дай Боже да сме здрави, да имаме много мечти и да имаме позитивно мислене! Дай Боже, пожелаваме всичко най-хубаво! Благодарим! Много! Благодаря! 25 400 лева благодарение на вас! Благодарение на професор Гердживков, който проведе детския търг! Благодаря от сърце, още веднъж казвам, сумите ще се преведат директно по дарителски сметки на децата, аз ще ви ги дам, за да можем да им ги пуснем, ще ги разпределим и те ще си ги получат както всяка година. Благодаря от сърце на всички вас, ще се видим до година, когато сме подготвили много изненади благодарение на Мариана Кънчева, но това до година.